Изключително се радвам, че тази вечер сме тук в община Царево на това мило тържество по повод 60 годишния юбилей на Златка Ставрева. Златка Ставрева, певицата на Странджа Златка Ставрева, която е много добър мой приятел. С нея се познавам още от дете и се радвам, че през 2006 година успяхме да запишеме 3 дуета съвместно с нея на 3 хубави странджански песни, едната от които посветихме на големия изпълнител Георги Павлов, корифея на странджанската песен "Скънахме листо зелено", там се пее точно за Георги и за неговата съпруга Леля Мара. Така че Златка не свързва едно голямо приятелство, освен че вече сме колеги, ако може аз така да се причисля към тази гилдия. Сега още съм млад, има още какво да учиме. Искам да й пожелая да бъде първо много здрава, все така с такъв ентусиазъм да работи за странджанския фолклор, за странджанската култура, защото тя тук в община Царево всъщност е стожерът, който поддържа фолклорът, обучава младите, малките деца всъщност и младите тинейджери на странджански песни, на традиции, а също и по-големите, които са позабравили вече, защото нашия фолклор е толкова красив, а ние непрекъснато така го позабравяме. Тук е известният гайдар Петко Ингьозов. Наскоро на един концерт Златка Ставрева лично се обърна към тебе и каза, че ти си изключителен музикант. Тази оценка ласка ли те, задължава ли те? Разбира се, че на първо място задължава и за мен е така поне. На второ място ме ласкае, тъй като Златка е певица от висок ранг, от национален мащаб и едно нещо казано от нейната уста звучи като ласкателство и гордо се за мен, че го е казала. Ние сме приятели и с нея. Тя не на малко места е казвала, че съм съосновател заедно с нея на нейната детска фолклорна формация Нестинарче тук в Царево. И искам да ѝ пожелая здраве, дълголетие и късмет. Искам да поканя госпожа Мария Сотирова от фондация Неостаряващите, град Бургас, която ще има удоволствието да връчи на Златка Ставрева на почтената значка на тази фондация. Заповядай за екип, за да бъдеш успеяна с това звание. Златка Ставрева е една наистина неостаряваща дама. Искаме да я поздравим, да я поканим в бъдеще да участва в наши мероприятия, тъй като възрастните, с които работим, смятаме, че така ще я приемат много добре. Тук е Янка Рубкина, която също е приятел на фондацията. Замисляме в бъдещи проекти с двете певици, дано да съумеем да ги осъществим. Baby, baby, just we two. It's up to I love you and you love me. It's up to I love you and you love me. It's up to I love you and you love me, baby. I love you. Чужбина
в тази песен е излята мъката на тракийските бежанци, които са дошли с по една бухча, нали, багаж, всичко друго са оставили зад граница. И затова и текста на песента, нали, е такава. Песента е авторска на чадородейката на Странджа Магда Пушкарова, за която искам да кажа, че с радост и удоволствие аз имам щастието да съм нейна последователка и тя писмено ми завеща част от своя репертуар, така както и големият странджански певец, Орфеят на Странджа, Георги Павлов. Да, в действителност това е не само завръщане към корените, това е да познаваш миналото, да използваш миналото и днешния ден, за да работиш за развитие на бъдещето, за постигане на бъдещето, за постигане на онези цели, които могат да съединяват, които могат да обединяват хората, за да живеят в сътрудничество, в толерантност, разбирателство, каквато е и мисията и на фолклора, мисията на изкуството, мисията на хората, които живеят на територията на Странджа и на територията на Тракия. Странджа е в Тракия и Странджа е уникална, легендарна планина. Душите на хората пеят в съзвучие с природата.